Омак Спрес Минчев не успява. Бубанов нападение за Чернокожев. 7. Грозев преси Свитков. Хубав пройв на банана. Към Димитър Димитров и Йордан Минчев, който не се колебае. И вършават грешките. Хулен пас. Минчев ще стреля за 3, след като Мартин Сотиров спаси топка. Герганов за Минчев и ето това. Той стоял. Много чудо Божик за 3. Връща Светкавич на тройка. Пази до тук добре, много по-бърз обаче. Сега първи си позволява за точно. Стреля за 3 и бележи. Сега Ломакс отново със своята невероятна агресия днес и завърши само атаката, за да възстанови аванса на 13 точки. А каква мрежичка! Невероятна акция на Спартак Плевен! Пропуск, родни първи с набърза атака. Грешен, още един, втори грешен пас на родни първи си, това вече ще бъде наказано. Топ тръгва на проби. Успява с табло. А каква грешка на Димитър Димитров. Зара краде, трима на един набърза атака. Ломен! Сам труден беше този пас. Адамс първи път в голова обстановка. Пас към Зана и отлична работа. Превари Майк Сикс, след което отклонява към Ломакс, който пак чувства навътре, но този път вкарва. Йордан Минчев и Талин Зана ще изиграят пълна първа четвърта в последния възможен момент.